Въпреки че отложи насрочения национален протест, синдикатът на служителите в затворите продължава да стои зад своите искания. Ние искаме да ни е спокойно, да не излизаме на протести, но просто няма как. Това във времето се е доказало, че единственият начин нещо да променим. Надзирателите са категорични, че 24-часовият режим на работа не е ефективен и настояват за неговата отмяна. Още от първия месец на така наречената реформа, промяната в режима, се появиха проблеми. Започнахме да застъпваме по по-малко надзиратели на пост. На някои места дори постове се съкратиха. Напрежението сред служителите нарасна драстично. Демотивацията също. Самата натовареност на работа, която доведе тази промяна, започнаха да се разболяват и надзирателите, болничните се увеличиха и в цяла България има проблем точно поради тази причина. От синдиката задават въпроса, може ли един министър на правосъдието да не забелязва напрежението в системата и опасността от създаване на дефицити в сигурността на местата за лишаване от свобода. Всичките други проблеми, които назад във времето сме се опитали да решим, и си остават същите. Възнагражденията за всяко едно наше увеличение на заплатите, ние сме принудени да излизаме на протести. Няма механизъм, който да гарантира нали, възнагражденията да растат спрямо инфлационните процеси в страната. За всички е видимо нали, как драстично стоки от първа необходимост, горива, електроенергия, всичко се е увеличило. Други проблеми са си, че си работим сред дървеници, хлебарки, бюра, столове са от времето на комунизма. Трябва на някой началник бюрото да се счупите, да го дадат на нас малко по-ново и така. Надзирателите няма да спрат с протестите, докато исканията им за увеличение на заплатите с 20% и нормални условия на труд не бъдат изпълнени.